Днес ставам на 17. И рожден ден. А, в общи линии. Исках да заснема това видео, може би за да го, да го гледам след няколко години, като, не знам, като ми залипсва това да съм на 17 и искам да се видя тогава какъв съм бил, т.е. сега. И това е. В общи линии. Да. За последната една година станаха прекалено много неща. И това имам чувство, че си го казвам вече всяка година. И не е година, ако не го казвам. А, но пък, реално погледнато наистина много неща се насъбраха. Може би главното, което най-много ми влияе на самочувствието, носа ми е крив. Щупих си носа. А, дълга история. Но, да, щупих си носа. Вече милион други неща станаха. Вече съм с къса коса. А, попътувах цялата страна за някакво една година и, и най-накрая пак съм си в вкъщи. Да, както миналото видео, т.е. миналото обращение към себе си, някакси се радвах, че съм holy shit, имам си русинска съветска квартира, брат. И някакъв се кефих. Сега се кефя, че съм в нас. И не знам, това ми харесва повече, като че ли да съм си вкъщи. Естествено има си всички проблеми, които идват с това да живееш с други хора, след като си живял вече сам. Но това е от живота. Това са неща, които се случват в живота. И до някаква степен вече съм свикнал. До голяма степен. И какво да направиш? Боже, от февруари насам просто съм изгубил всякакво чувство как да се държа пред камера и какъв да бъда. Не, че може би това трябваше да го кажа още в началото. Ще го кача това в YouTube. Но това не означава, че ако си го видял в YouTube, трябва да го гледаш. Не го пускай. Махни го това видео още в момента. Просто качвам го тук, защото знам, че тук няма да го изгубя. Някакво. Да, има по-лесни начини, може да си го кача в някой облак. И чак сега се замислям. Обаче, къде е забавата в това, брат? Много по-очевидно е да имаш видео в YouTube на себе си от преди години и тази твоя версия от преди години да ти лафи някакви работи и това да е в интернет. Някакво има повече тръпка. Може би, да, може би това искам да стане. Да забравя, че съм ги качвал тези неща, тия видеа и с някакво години вече, като съм голям, да се гледам и не знам, да изкарам някаква реакция от себе си, I guess. Да видя колко далеч съм стигнал, ако съм стигнал далеч. Или обратното, колко нищо не съм постигнал, което също е високо вероятно. Но живот, in a way. Забавното е, че дори нямам кой знае какво да кажа. Защото всичко, което ми се е случило от февруари, от 14 февруари, когато последно направих такова видео, е до такава степен лично, че не знам колко е правилно да го казвам в YouTube видео. Не, че някой ще го гледа, но все пак digital footprint. След някой друга година, като ходя на интервю за работа и ще са такива, искаш да станеш учител? Братле, интересно учител да е качвал такива работи в интернет. Мен това ме плаше, затова просто няма да говоря толкова с подробности, толкова детайлно, но ще е хубаво да спомена някакви общи неща за това, което се случва в живота ми, защото не е малко. Може би
основното, най-забавното. Живея сам. Не ходя на училище. Не е за гордост. На самостоятелна форма на обучение съм от тази година. Сега съм 11 клас. Готино. И съм самостоятелна. Което ще рече, че реално съм водя в ученическата институция. Води се, че уча там. Ама реално през учебната година не правя нищо свързано с училище. Само накрая на годината имам изпити, които изпити са някакво в рамките на един месец 36. Да. Но ще мине, ще замине. Ще се справя, надявам се. Защото уча, ето ми ги учебниците. Но да, определено ще е спорно. Ще е интересно да видим, като дойде време за изпитите, как ще се справя. Това е главното. Може би въпросът, който изниква от това, че съм на самостоятелна форма на обучение, какво правя със свободното си време? Брат, нищо. Нищо. Толкова нищо, че стаята ми в момента, мързи ме да показвам, но стаята ми в момента е такъв бъркоч от бедротинг, че не е за вярване. В миналото видео се оплаквах, че нямам приятеля, все още нямам. И ми личи, може би, по външния вид. Но вече е лудо, защото бях прекарал няколко минути от видеото, япвайки за това как във Варна имам хора, които ма чакат и приятели и антишет и нямам търпение да се върна там и не знам, да прекарам време с тях. Нямам. Оказва се, че нямам приятеля. Няма кой да ме чака тук. И това определено влияе. Пък и не съм от типа човек, който ще излезе на улицата и ще крещи: имам нужда от приятеля. При някой да си говорим, да играем лига. Не. Така че не знам. Имам достатъчно време до края на учебната година и след това лятото, в което мога да търся хора, с които да си общувам, ама някакво. Нито ми се прави, нито ми се занимава с хора. Защото аз мога да се оплаквам, че нямам приятеля междувременно. И аз не съм най-приятен човек на света. Работя. Вече не съм unemployed. Бачкам в цех за сапуни, брат. Не сапуни, мамка му забравя как се казва. Парфюми. Смятай. Не знам колко е стабилна работата, обаче за сега работя там. Плащат. Купувам си дрехи. Купувам си простоти, очна линия, която в момента не се личи. И давам си парите за глупости, което е глупаво, защото вече съм на 17 и живота почва да става по-сериозен. Почва да става по-тривиален, може би. Защото предишни години съм си прекарал времето в размисли и не знам, мисля за някакви супер странни неща, които в живота няма никакъв практически смисъл от тях. И сега вече, когато съм на години, когато вече ми се налага да работя, когато вече трябва лека по лека да осъзнавам, че не съм дете и че имам някакъв статус в обществото, почва да ме е яд. Защото всичкото това време, което аз съм пропилял, изучавайки супер ниш неща от сорта на историята на руската група гражданска оборона, която никой не слуша и на никой не му трябва да я знае. Специалист. И като ме питат на интервю за работа, ами брат, някакви квалификации по-така специални имате ли? Аз съм такъв. Мога да изрецитирам всяко стихотворение на Христо Ботев от до наизуст. Перфектно и даже с турски акцент. Защо с турски акцент ли? Автентичност. Не, брат.
Не знам това колко е полезно в живота и всъщност осъзнавам, че изобщо не е. И това пречи. Това пречи. И чак сега ме е яд. След всички тия години. Чак сега почва да ме заядява. Да. Но пък това е, поне работя, живея. Това е важно, защото не знам, имам такава склонност, може би от факта, че съм млад и депресиран. А, във всеки период на живота си, всеки нов период на живота си, да смятам, че е последен по някаква причина. Аз просто се погребвам в момента, в който почне нещо ново да се случва в живота ми и си казвам, добре, това точно няма да... Точно това е края, брат. Това е кулминацията на моята история. След това няма да има нищо. Някакси напук на мен. Всеки път се оказва, че има нещо ново. И почва нещо ново. И какво правим, като съм нямал план? И сега си изяждам последствията за това мое мислене. Защото живея в пост. Ако прави логика, живея в период от живота си, в който сякаш съм изживял всички драми на юношеството, може би. Изживял съм първа любов, първо местене, напиванки, топ линии това. Някакво. Нищо повече не може да ме впечатли като челе. Или поне това е чувството. И сякаш всички тези неща са били едва ли не стереотипния младежки живот, който всеки минава, всеки има, ама и той приключва. И когато той приключи, човек трябва да се замисли до каква степен всъщност, мамка му, това е просто началото. Те първо ще почва да се работи, да се учи, да се гради характер, личност, да се постигат някакви неща, някакви същински неща. Това ме плаше, защото аз осъзнавам, че сега изкефих се, тук пуших и пих 2, 3, 4 години, 5 и сега вече трябва да се живее. Сега вече трябва да работя още 5 по толкова, да кажем, не, 25 е малко, още 40 години минимум, да работя, да си изкарам пенсия и чак тогава може пак да живея така. Ако още съм на този къл, което най-вероятно ще съм, познавайки коравия си характер. Да, но първо трябва да работя 40 години, да създам семейство, брат, на 17 съм още. Никакво семейство още, на 17 съм. Но вече не съм на 13 и някакво тези мисли реално почва да се въртят в главата ми все по-често и по-често. Което не е забавно. Не е забавно, защото осъзнаваш колко сериозно става живота. Те първа. Още не съм станал на 18. Ето като стана на 18 искам да видя. Искам да видя какви ще ги говоря човек. Ако сега съм усмихнат и се хиля на собствена абсурд на ситуацията ми, тогава изобщо няма да ми е смешно. Тогава просто ще ме гледат така човек в позата how do I proceed, брат, как да процедирам позата и шерева за това как мамка му не мога да си изкарам шофьорските, мамка му трябва да плащам наем, мамка му трябва да ходя в София. Да, те първо ще става по-сериозно. И първата стъпка на това да стане по-сериозно е да осъзная, че ще стане по-сериозно. И аз съм там, където все още съм някакъв, юноша, брат, някакъв малък, той не знае какво мисли, не знае какво прави. Майната му, ще му дойде акъл в главата. Вече почва да ми идва акъл в главата. Някой да ми го вземе, не го искам. Но, живот, някакво, да. И... да, може би. И този рожден ден няма да празнувам. Вече става традиция. Въпреки, че 18-ти си рожден ден със сигурност ще искам да празнувам някак. Но това някакси е. Настроението ми не е такова. Не знам, брат.
Не знам какво повече мога да говоря. Изказах си всичко. Може би, ако ми дойде идеята да заснема пак такова видео, бих скоро или не скоро, но когато и да е бих. Не мога да обещая нищо. Непредвидим съм сам за себе си. Но това е. В общи линии, това е.